Здравейте, мои млади падаванчета! Играеме Биволкрафт. И тук на гости ние нека сам да се представи кой не е на гости. Здравейте, на пушалката, разбира се, тук с напушеняка ще демонстрирам класа. Световна класа, драги зрители! Та чихоме днеска в Недъра. Топ. Запалихме тук огньове. Взели сме си в нас всички най-важни работи. И влизаме. Това, братчето ми, е портал към Филиповци, братчето ми. Портала към Филиповци. Ева. Харесва ми така. И така. О, чувам копалета. Братчето ми. Чувам копалета. Чувам копалето. Ти чуваш, ама... Чувам копалетата. Тук има копале нека. Сега гледай какво става. Сега ще го бия. Аре бе, падаванче! Нищо. Какво правим са? И сега правим следното. Не ти дава да строиш, не ти дава... Откъде ме стреляш, бе? Нема се верва! Копале, откъде ме стреля? Пари му майка. Ето тук отдолу 100%. Чувам. Аре, стрелни, бе! Мършо! Аре, бе! Шо не мога да му ги връщам, бе? Ще е па майката, ще ти е възкапана. Вземи то огън! Шанаджия! Машано материала, брат ми, е страшен, много ясно. Шано материал... Какво направи, бе? Чистито, брашко ми, чистито. То, че ти срути стени и сферата. Нема, той това не може да го срути с колостона. Ето го! Ще му еба майката! То ще те пребие, брат. Виж, що не мога ми го срути това, бе! Motherfucker! Да не мога тук с нас. И сега той. Покриваме тук тия дупки. Правите една бърза барикада. Не толкова бързо. Не е толкова бързо, нали?
Еба майката ще тя с капане. Скачи му на тупаници, бе. Скачи му на тупаници на това. Ево, бе! Да ми мършата да еба. Yes, motherfucker. Какво занимавам с тази мърша, бе, бате? Защото всички ченгета! За копелета! Защото всички ченгета! Са копилета. Копиле? Копиле. Домбиле! Ти сега ако си беше напред един лък, можеш да ги бърсиш това, момче. Ако си бех при лъка, забравих тук, че има такива гастове, мастове, простоти. Нищо нали ще си оградим сега порталчето. Не да се притесняваме. В смисъл... Мога да ми взриви това. И да не мога да се върна после. В смисъл, ако не, аз това имам запалка в мене и мога да си го... Такова пак сеш. В смисъл, мога да си го... Мога да се върнеш? Да, аз ще мога да се върна 100%, ама... Филма е... За какво това копале трябва да ми тук да ме бие, да ми такова? Уби го е, motherfucker, уби го е! Не мога. Аре, бе. Не мога. Виж, че трябва да му връщам тия топките, бате, ама топа... Не мога да му ги върна като хората. Виж какво става. Аз и не мога да го видя къде, защото си намалил графиката. Чуеш ли как? Сега ще го тухаш копа. Гастероентерология. И горе-долу. Аз дори не мога да го видя къде е, бе. Та така, дошли сме тук за Голстон. Но къде ще намерим Голстон? В тая уйовина! Тук какво става? Добре, ще кача е там горе. Гравел. Странно. Не лагай! Там горе има. Това са пигмени! Те, скъпи мой приятел на пушалката, те са неутрални. Освен ако не фани да удара някой, ако удара някой, всички в околността ще ме погнат да ме шибат. Напред си го интересно. Да, бе, да. Тук съм дошъл за Голстон, но не мога да си намеря. Какво ти да е това? Голстон ли? Сега ще видиш, ти да намерим. Ще трябва да правим тунели някакви тук странни гадни. За да излезем от друга страна, евентуално.
Аре бе, басм ти майката. И така, търсиме Глостон да намерим. Това е главната причина, поради която сме тук, но Глостон няма. Това ми е горе. Добре. Тихо е. Шемали. Добре, ще си оправим малко графиката. Къде беше са, бе? У мене ли стреляш, бе? Ево, бе! Ей, мършо! Мършка. Аре, бе! Аре, бе! Аре, бе! You wanna pizza me? Ще тява майката бе от тук, бе. Не мога да намеря Глостон. Аре, бе, бати шибания недър, бате. Почвай ги те, ако ги чакаш. Фак. Ама ако ги почнеш да ме бият. В смисъл, хубавото е, че ако ги пребия, пускат едни златни килчета. Тоест... Да, всичко си има своите положителни неща. Да, защо няма такова, бате? Ето малко Глостон. И кажи ми как да го взема сега, бе. Уеба майката. Иначе много се дразим такава. Какво става тук? Ще направим ето така, бе. Настройки, видео настройки. Далечно. Да, не има ядове. Еми да мога видим за какво става въпрос. Пара да парате. Ао, виждаме какво става вече от друга страна, бегай. Ето Глостон. Ето, не това, бе. Не ескейп, бе. Ето, бе, ето, бе! Явно просто графиката ми трябваше да е намалена толкова. Оп, оп, о, това ми трябва за гъби, бе. Ще си садим гъби на това. Ева. Ще има майката. Как каската. Вземи. Аре, бе! Вземи то, род. Какъв род, бе? Род. Чакай, че сега загрех. Какво става тук? Какво има? Тук няма нищо. Тук си фада човече. Ево, бе, копале. Пръсти го, бе. Аре, бе! Така, яко млати. Умира копалето. Умри копале. Аре, стръмни, бе! Аре, бе, мършо! Удари го, бе. Ево, бе! Каква е майка ти, бе? Каква е майка ти? Умри грозен. Та пак ще попитам, каква е майка ти? Какво искаш, бе?
копале? Ти умря! Магма Ти куп! умря! Нищо сега ще си вземе тялото, балъци. Магма куп! Преспахте, мафак. Какво се прави, приятели, му и този момент? Значи ще си свием една цигарка и ич нема си го слагаме. Си една цигарка, бата. Си една цигарка. Една цигарка от монопола. Дръпни да ти убаво, да ти Дръпни да ми е убаво тук от монопола, една цигарка не му е бе, меките не му е Не, бе. майка му, не бе. Не бе, майка му, не бе. Тук това ще го резнеш. Знаеш как става. Как се губена връзка, бе? Да му ева майка. Да му еба майката, да му еба. Да ви ебе, майките. Майките. Нямам никакъв материал, всичко ми е адски филм. Гледам някакъв педал. Знаеш как ще отиде така? Не басвам майката, отивам гол. Отивам гол, се връщам при копалетата. Попадка! Ама аз верно съм попадка, кажи речи. Ево ти са копалета, ево те. Вземи този телепорт. Телепортейшн! Оу. Един фрейм. Сега откъде минахме? Че аз забравих от тука. От тука ли беше? И от тук ще стане 100%. Оп, ето. Виж как знам аз. Не, човек, изврък. Джеронимо! Леко припукване на глезничето. Споко, чета. Споко! Easy, baby! Easy! На къде бехме тръгнали сега? Ебани му, май. Аз забравих къде бех отишъл, бе. Там долу ли бех? Тук горе ли бех? Май, че бехме там нека. В смисъл, маните, чак аз веро забрих къде бехме отишли. Къде сме, господин на пушалка? Там от една страна. Оп, не лагвай! Гаст. Гастър, байтер! Значи тук намерихме тия лайна. Събрахме си малко и дойдехме там се пиеме с ония лайнар. И ето ми ги лайната, бе! Да. Облечи се малко. Не ми оди попадка. Това беше всичко, което беше в нас. Преди малко препеше на Филип. Има още глупости тук. Лопати някакви. Братлички, лопатки. Братлички, лопатки, риби, миби, коляни, поряни, поряни. Дай, момче, искам да издивееш, момче. Бий. Не, искам да взема такова, бате. бате. Ма тук защо не растат такива лайна по тия глупости, бе? Искаме такова да взема копале, Голстон. Ама съм много бавен тук върху това, бате. Това е някаква кал такава гадна, сеш се. Има и гъви специални такива халюцки. Растат на това, бате. Аз вземи малко халюцка. Чакай. Да ги няма.
Легай си, какво? Не! Това те наложи. От нека стреля. Къде си, бе? Пак лежи в това. Не, той е друг. Вземи този род. Аре, стреля, бе, курво! Не, пак пред огъня, бе! Така, откъде вземе Голстън сега? Само там горе ли има? Ми няма. Ето е батия на най-лесния начин. Гледай сега най-големият тешак, ако не ми стигнат купчетата. Тъмън, гледай, поръчка. Троши, удри, млати. Не! Yes. Красота. И лагва, бе, бата. Красота, бе. Yes. Бре, бате!